И така нашия репортаж започваме с втората част, категория до 76 кг, в червено трико Брендън Слей, в синьо Петър Касабов. След първите 3 минути Касабов поведе с 6-3. На крайно интересна среща. При мен на коментаторския пулт е колегата от вестник Дневен труд, Владимир Памуков. Господин Памуков, още взето за първи път с вас показваме схватки от, с новите правила за тази година. Да, за първи път схватки новите правила в група с състезателите от по 3 или 4 състезатели, победителите от групите се класират за полуфиналите. Фила отново смени системата и тази година, но за жалост тя ще е по-практична за големите първенства, докато за турнирите, където състезателите са по-малко, е по-объркана, но все пак ще има яснота в по-ранните часове на деня, кои ще са полуфиналистите. За жалост за времето, което е нашия репортаж, не можем да ви съобщим борците, които ще излязат утре за първо и второ място в финалите на състезанието. Видяхте как нещата се променят, и две контратаки на Брендън Слей и резултатът вече изравнен 6-6. Аз искам да допълна, че утре между 20 и 21 часа по ефир 2, отново по ефир 2, ще имате възможност да наблюдавате най-интересните финални схватки. И сега Касалов е поставен в партер. Нова възможност за Слей. Голям интерес и тази година към турнира, още от първия ден. Утре залата ще бъде препълнена, ще се спази според мен добрата традиция от последните години и всички турнири Данколов, които ви показваме, най-стария турнир в Европа, 38-то издание сега е, и винаги е имало голям интерес, дори в времената, които имаше известен отлив от спорта. Да, дори и днес, независимо, че има футболни срещи, залата е пълна до крайен предел. А в началото на април, предполагам, знаете, ще станем свидетели на 37-я международен турнир по борба класически стил в памет на Никола Петров, също тук в зала Универсиада. Минута и 30 секунди до края на редовното време. Петър Касалов е един от новите състезатели от новата вълна в националния отбор, конкурент на Мирослав Гочев, което е много добре за най-титулувания състезател в категория до 76 кг, че се появява свежа сила, която да няма да има отсъдени точки при тази ситуация, въпреки недоволството на публиката. Но ето арбитъра се реваншира, за съжаление, в полза на американецът. Негова се води от арбитрите тази атака, която останала в края на тепика в зоната. Лошо ще бъде наказан и в партер Петър Касабов. Крайна сметка до края има малко повече от минута, така че нищо не е загубено. Една точка е разликата. Като че ли се поизмори малко Касабов? Да, видимо намали темпото. Ето сега една атака, едно носене, още две точки за американеца, резултата вече става 9-6. Нещата в тази тройка са такива, че ако тук Брендън Слей спечели, явно ще има решителна среща между него и Мирослав Гочев. Това ще бъде в третия кръг, да, а сега в този втори Гочев почива. Гочев почива, след като в първия победи Петър Касабов. Американците налагат тотален стил и тук на борба, и тук не изневеряват и на турнира на себе си. Брендън Слей е типичен представител на школата на Янките и доминира в края, въпреки че публиката подканя Касабов да рискува, защото само 12 секунди има до края. За американците държа да ви кажа, че тук с много силни състави са и руснаци, и украинци, и особено турците. С това тази среща категория до 76 кг завърши. Победа с 9-6 печели Брендън Слей над Петър Касабов.